Добре дошли в предаването за младите. Аз съм Георги Детелинов и всяка втора сряда идвам при вас с теми, които смятам, че ще са ви интересни. И днешната ни тема е за това как да се справим с хейтерите и с черната пропаганда. Защо реших да избера тази тема? Понеже познавам много хора, които губят възможността да напредват и губят самочувствието си, губят като цяло устрема си заради това, че има хейтери около тях. И затова специален гост днес ми е Марк Детурк, заедно с Дарина, която ще превежда. Здравейте! И с тях ще обсъдим това какво представляват хейтерите, черната пропаганда, нещо в което Марк е специалист и ще ни разкаже защо, има богат опит. Моят опит е по-малък, но по традиция на това, което сме казали, че е важно да изчистим значението на всяка дума преди да продължим нататък, е хубаво да се запознаем с малко терминология. Аз търсих определението за хейтър и не намерих такова специално на български. Всички други преводи трябва да са от английски, за да може да се нагласи, но съм дал едно ново определение. Хейтър е човек, който не харесва създаденото от другите, критикува, без да дава решение. Това е много важно. Хейтъра той няма да ви даде решение. Ще ви дам пример за човек, който не дава решение. Наскоро си купих нова кола и преди това реши да вляза и да потърся в интернет ревюто на колата и дали хората са доволни след като се карали. И попаднах на едно ревю, където човека очевидно не харесваше тази кола. Нормално, един човек харесва един коли, друг харесва други. Но сравненията, които правеше, бяха с кола, която е 5 или 6 пъти по-скъпа. И естествено той не дава решение на хората, които търсят цена в този ценови клас. Аз си купих Dacia Duster, той сравняваше с Audi Q8. Очевидно няма как да се направи такова сравнение и този човек беше един хейтър, който не дава решение на хората, които търсят цена които търсят кола в по-ниския ценови клас. Марк, можеш ли ти да дадеш определение на други важни думи за днешното предаване? Да. Now, it's very interesting that you talk about the Dacia Duster, because Dacia Duster is doing a fantastic public relation PR campaign and promotion campaign on the one hand, and on the other hand they use the haters to push their message. It's fantastic that I don't know why, but apparently we're Никола, между другото е страхотна. Аз сега няма значение какво пише в интернет. Аз отидох, погарах я, харесах я и я купих на момента. Това ми е достатъчно, не ми трябва мнението на някой в интернет. Така че Dacia се справя добре, казваш. Да. Now, okay, so you have the definition of hater on the one hand. От една страна имате дефиницията на хейтер. On the other hand, before going to talk about black propaganda and what to do about it. От друга страна, преди да говорим за черната пропаганда и как да се справите с нея. Let me define other terms. Нека да дефинирам други термини. So there is the term public relation. Има термина връзки с обществеността. And public relation is not the same as marketing or promotion. И връзките с обществеността не са същото нещо, каквото е маркетинг или каквото е реклама. Promotion is to talk about your product or your service or yourself on the market. Реклама е да говорите за продукта, услугата или за себе си на пазара. So that people like it. За да може на хората да им хареса. Marketing Маркетингът is to talk from a gladder точка, so that people hear you better. Е да може да говорите от гледната точка на потребителя, за да може той да ви чува по-добре. And they are really interested in it. И наистина да бъдат заинтересовани от това, което But PR, но PR is making sure you can talk on the market. Се уверява, че можете всъщност да говорите на този пазар. And one of the main reasons there is black propaganda or haters. И една от основните причини, заради която има черна пропаганда или хейтери, is that people do not allow you to talk. Е, че хората не ви позволяват да говорите. So, for instance, например, you have historical park. Имате исторически парк. In the beginning. В началото. One person has an idea to make historical park. Един човек има тази идея да създаде този исторически парк. But nobody knows him. Обаче никой не го познава. And he has a fantastic marketing campaign. И той има една фантастична маркетингова кампания. And a fantastic publication or promotion campaign. И една фантастична рекламна кампания. But nobody listens. Обаче никой не го чува. Because there is no line to talk about. Защото няма създадена линия, по която да говори. You know, if this is one person or one company. Ако това е един човек или една фирма. And this is another one, or the public. Или публиката, на която трябва да се Before talking.
преди да говориш, before positioning, преди да се позиционираш, before using the correct emotion, преди да използваш правилната емоция, you have to have a line. Трябва да създадеш линия. And this line is a relation. И тази линия, тя е връзка. And public relation is to build this line. И връзките с обществеността всъщност изграждат тази връзка. And if you did not build this line, и ако не си изградил, there would be black propaganda. Ще се получи черна пропаганда. Of course, there also might be black propaganda in between when you have this line, but that's easy to handle. Нали, разбира се, може да съществува и черна пропаганда, дори да сте създали тази линия, но тогава по-лесно ще се справите с нея. If there is no line, обаче ако няма линия, there is a lot of black propaganda. Се получава много черна пропаганда. So that's why to know the definition of PR is very important. И затова да се знае дефиницията какво е PR, е много важно. It's to create a line with the public before you talk. Всъщност това означава да се създаде линия с публиката преди да се започне да се говори. Имаш предвид взаимоотношение, както аз познавам теб, ние имаме тази линия. Exactly. Точно. Добре. And how to create this line? И как можеш да създадеш тази линия? Actually, there is a very important technology on how to create a line. Всъщност има важна технология как се създава линия. And this is called manners. Се маниери. Now, when we say manners, когато кажем маниери, most people, повечето хора, they think about their mother, си мислят за майка си, telling them how they have to sit, how they have to eat, etc. Нали, която им говори как трябва да седят правилно, как трябва да се хранят правилно и така нататък. Now, yes, this is part of manners. И да, това е част от маниерите. But this is the less important part of manners. Но е по-маловажната част от маниерите. You know, in Bulgaria we hear a lot of people saying good отношение. Нали, в България много често се чува да говорим за добро отношение. Well, this is what we call the least important in manners. Това ние наричаме най-маловажното в маниерите. Кое е по-важно? Yes, so the most important. Най-важното. And I can really say this because I've seen this worldwide. И наистина мога да го кажа, защото съм го виждал на всякъде по света. I lived in China. Живял съм в Китай. I lived here now. Сега живея тук. I lived in Western Europe. Живял съм в Западна Европа. We went also to Africa. Бил съм също и в Африка. The most important worldwide. Най-важното на всякъде по света. In manners. В маниерите. Is the first that there's three elements, but the most important is. Има три елемента, но най-важният от тях е. Importance of people. Да даваш значимост на хората. People need to feel important. Хората трябва да се чувстват значими. So before you open your mouth. Така че преди да си отвориш устата. If you are a salesperson or a businessman. Независимо дали си търговец или бизнесмен. You first make sure the people you see, you grant them importance. Първото нещо, което трябва да направиш, като ги видиш, е да се убедиш, че им придаваш тази важност. You know, my friend Maxim Behar says. Моят приятел Максим Бахар казва: The most important word is not me. Най-важната думичка не е аз. But you. А ти. I totally agree with this. И съм напълно съгласен с това. And I will go a step further. И ще направя крачка напред. When I arrive in a country. Когато аз пристигнах в една държава. Also in Bulgaria. Също и в България. I arrived in your beautiful country as team leader of a big project, you know. Нали знаеш, че съм пристигнал? Преди 10 години като лидер на екипа или голям проект. I went on internet. Отидох, проверих интернет. And I looked at the following sentences. И проверих следните изречения. How are you? Как си ти? Thank you. Благодаря. I understand you. Разбирам те. These are the first words I learn in any language. Това са първите думи, които да се научим на всеки език. Yes, because they give to the other person the feeling that wow, he can be there. Защото придават на другия човек това чувство, че на първо място той може да бъде там. To you accept him. На второ място, че ти го приемаш. And then there is a relation. И тогава се създава тази връзка. And once there is a relation, и когато я има тази връзка, then you can communicate. Тогава може да общуваш, да комуникираш. So, in public relation, така че във връзките с обществеността, there is a very important saying. Има едно много важно, една много важна поговорка. And this is the following. Която е следна. What you say, това, което ти казваш, is less important, е по-малко важно, than how you say. От начина, по който го казваш. And how you say it, а начина, по който го казваш, has to do with, е свързан с, you're important.
That's the basis of PR. И това е основата на PR. And if you continuously do this, и ако непрекъснато го правиш това, you have a very strong line. Тогава имаш много силна линия. And then the haters, they try to cut this line. И тогава тези хейтери, те се опитват да я прекъснат тая линия. But actually, но всъщност, they try to attack the person who gives the other importance. Но всъщност те се опитват се да атакуват човека, който дава значимост на другите. So, this person will not believe him easily. Което означава, че другият човек няма лесно да им повярва. Do you understand? This is fundamentally in PR. Аз разбирам основата в PR. И дори сега искам да създам една такава връзка с зрителите, да ви кажа, че предаваме на живо. Тези предавания ги правим за вас. Аз мога да си говоря с Марк насаме. Той може да ми обясни всички тези неща и аз да си избягам с това знание, да си го държа за мен. Аз съм го поканил, защото искам тези предавания да достигнат до повече хора. Вярвам, че знанието му е ценно и ще е най-хубаво да отговаря на вашите въпроси, така че да можете тази информация да си напаснете спрямо вашия живот и вашите трудности, които срещате. Така че можете да задавате въпросите си на живо в чата. И да ви кажа, че микрофонът на Дарина нарочно е по-силен, понеже тя е преводач, но понеже някои писаха, че неговият е по-слаб. Това е нарочно, понеже не всички хора разбират английски, по-младите разбират английски, но има и много голяма част и от младите, от по-възрастните, които не разбират английски, така че това е причината и можете да слушате, ако трябва на запис, увеличете си само Марк. Добре, благодаря. Now, so you have PR, така, че имате and PR. This the end result of PR. И крайният резултат от този PR is to have a line, a relation, which is strong. Е да създаде връзка, линия, която е силна. There is the three elements. Има три елемента. The person. Човека. In front of you is the most important. Пред теб е най-важният. So how you say it is more important than what you say. Така че начинът, по който го казваш, е по-важен от това, как го казваш. Then the second is the how to communicate, of course. Нали, вторият елемент е, разбира се, как да комуникираш. And the third one is what we call отношения в България. И третия е това, което ние в България наричаме отношения. How you eat, etc. But the last one is the least important. Но последният е най-важният. But I see in Bulgaria, не виждам, че в България, that the first one becomes most important. Че той става най-важен. And then, of course, you have a lot of PR. И тогава разбира се, че се получава много чудо. So the first way to, let's say, to prevent haters and black propaganda. Така че първият начин да се предотвратят тия хейтери и черна пропаганда. Is yourself to have good manners, meaning give importance to people. Дали ти самия да имаш добри маниери и по това имам предвид да даваш важност, значимост на хората срещу теб. That's the fundamental. Това е основата. А възможно ли е един човек да стане хейтър, точно защото се чувства пренебрегнат? Yes, there is many reasons. Да, има много причини. Actually, when you were kids. Всъщност, когато сме били деца. Actually, when we were kids. This is not only in Bulgaria. И това не се случва само в България. We sometimes say. Понякога казваме. Не. Right? Да. And then the other one says. И другия казва. Everything you say, you did it yourself. Това, което ти ми казваш, ти си го правил. So I will tell you the real reason. И ще ти кажа, че истинската причина of critics за критиката is somehow е някак си the person who did something wrong е човек, който направи нещо не както трябва. Criticizes the others. Критикува другите. Do you understand? If you think shit about yourself, понеже ти ако мислиш война за себе си, you give война. Даваш война. And if you do wrong things, you start to think shit about yourself. Нали, ако ти самия правиш грешни неща, започваш да си мислиш война за себе си. And then you have a lot of other things, manifestations, like feeling too taken out, etc., etc. Doesn't matter. But the point is, и тогава се проявяват и други манифестации. This old rule of kids, what you say about me, you did it yourself, will work very well in handling black propaganda. Но идеята е, че това правило, което е при децата, това, което ти ми казваш, ти си го направил, работи много добре при справянето с черната пропаганда. И имаме един въпрос за справянето с черната пропаганда. Можем ли да превърнем хейтерите в фенове и ако да, как? Калуян Златър пише. Абсолютно.
Absolutely. But before explaining how to do this, let's define other terms. Нека да дефинираме други терми. So, you defined haters. Ти дефинираме хейтерите. There is black and propaganda. Има черна и има пропаганда. Okay, black means negative. Черно означава негативно. Meaning, означава, this is critics. Това са критики. And what is a critic? И какво всъщност е критиката? This is negative opinions. Това са негативни мнения. Negative opinions. Негативни мнения. Based on facts. Които се основават на факти. Or not based on facts. Или не. But this is negative opinions. Но са негативни мнения. If I say, ако аз ти кажа, I don't like this чаша. На мен тази чаша не ми харесва. This is for me a fact. Нали, това за мен е факт. But I don't attack you. Но аз не атакувам така те. If you made this chasa, ако ти си направил тази чаша, and I say, I don't like this chasa that you made, this is a critic. Но тази чаша, де ти си направил, хич не ми харесва, тогава това е критика. Do you understand? If I say, an Audi 8, ако кажа, че Audi A8-ца, has more value than a Dacia Duster. Има повече стойност от Dacia Duster. That's a fact. Това е факт. On the market. Нали, на пазара. But if I say, обаче ако кажа, the Dacia Duster is a real stupid car. Тая Dacia Duster е истински тъпа кола. This is a critic. Това е критика, нали? Now a critic. Критиката. With all my respect for God, Allah, Buddha, Yahweh and other identities. С цялото ми уважение към всички божества, които могат да съществуват. Critics don't come from heaven. Критиката не пада от небето. They are created. Те, тя е създадена. And if you look at the time, и ако погледнеш времето, there is always, винаги, without exception, без изключение, one person, има един човек, at one moment, в един момент, who starts the black propaganda. Който е започнал тази черна пропаганда. Propaganda comes from the Latin. It means to spread out. Думата пропаганда идва от латински и означава да разпространяваш. So today we use propaganda as somehow a negative terminology to spread out bad things. Нали днес пропаганда се използва по някакъв начин в негативен аспект, за да се разпространяват негативни неща. Може да е положително. Yes, propaganda is in itself just a neutral word. Да, сама по себе си думата пропаганда е неутрална. But black propaganda, но черната пропаганда, will be the spreading of lies. Нали, това означава разпространяването на лъжи. About someone or something. За някого или за нещо. Okay? Добре. And then you have so you have black propaganda. Имаш черна пропаганда. Then you have rumor. След това имаш слух. A rumor и слуха is a mixture, е смесица, of negative opinions, между негативни мнения, and some facts, и някои факти, spread out, разпространени, about someone or something, за някого или за нещо. That's a rumor. Това е слуха. For instance, например, I heard historical park, I will not tell what. Какво чух за исторически парк, няма да ти кажа даже. Or, you know, what they say about us sometimes, oh, Scientology. Нали ли това, което казват за нас понякога, да, Scientology. Yeah, this is rumors. Нали това са слухове? Right? Okay, so, there again, и так отново, a rumor, a critic, black propaganda, слух, критика, черна пропаганда. This is not created by heaven. Те не са паднали от небето. And this is the second fundamental datum when you want to handle haters or black propaganda. И това е втората основна частица информация, когато искате да се справите с черна пропаганда или хейтери. Things don't just come by heaven. Нещата не падат просто от небето. Someone, one person. Някой, един човек. At some moment. В даден момент. Started. Е започнал. And then other people spread it out. И тогава други хора се го разпространили. But it's the source of it. Но е източника на това нещо. Which you have to find. Това, този, който трябва да се открие. И в днешно време с технологията, която имаме, е много по-лесно неправилната информация да се разпространява. И нещата да достигат до много хора преди изобщо информацията да е проверена. The last sentence. It's easier that they information is better with the people before they can even check the information. This is a very important saying what you said there. И това, което казваш, е много важно. Because the nature, защото природата, dislikes дупки. Не обича дупките. Every hole, всяка дупка, will be filled in nature.
нали, в природата ще бъде запълнено. Do you see this automatically with water? И това автоматично може да бъде с вода. That is not only water. Но не е само вода. So there is a law. Има един закон. The nature does not like a vacuum. Че природата не харесва вакуум. And if there is a vacuum, и ако има вакуум, it will be filled. Той ще бъде запълнен. By the first person. От първия човек, който е там. Example. Например. You start in Neofitrilsky some years ago. Вие сте започнали преди няколко години в Неофитрилски. With 2-3 people. С двама-трима души. You know, to take off the ground. Да копаете. And you don't say anything. И не сте казали нищо. I promise you. Давам ти честно. Some lady or man very close. Някой жена или мъж, които са много близо. Who doesn't like the noise? На които шума не им харесва. Says, what is happening there? Дали си каже и какво става там? She goes to the priest, the local priest. Отива при местния свещеник. And the local priest says, I don't know. Който казва, не знам. And the old lady, typically in the village, the old lady say, did you see these four young people with one girl starting, you know, in to build something there? И нали типично по селски тази възрастна жена ще каже, ей, вие видяхте ли тия четиримата младежи с едно момиче нещо почват да строят там? And the pope says, yeah, I don't know. And then she goes to another shop. И папа казва, не знам, и тя отива в друг магазин. Did you see these young people yesterday evening? Ей, видяхте ли тия младите вчера вечер? Yeah, and the girl there. О, да, и момичето с тях. Four men, one girl. Четирима мъже и една жена. And there it starts, you understand? И оттам започва, разбираш ли? Има много слухове, сега около строежа на исторически парк, че купаем и търсим съкровище. И че всъщност всичко, което правим, е замаскирано, за да може да извадим съкровище, което да е наше вече. I'm sure. Сигурен съм. I'm sure. Сигурен съм. So, nature doesn't like дупки. На природата тия дупки не харесват. So what you do, това, което правиш, when you want to study new activity, когато искаш да започнеш нова дейност, you first, първо, before starting this activity, преди още да си е започнал тази дейност. You create a nice relation with the people around. Създаваш една добра връзка с хората, които са около теб. And you go to the old lady of the village. Например, ще отидеш при тази възрастна дама от селото. Mostly called клюкарка. Най-ли предимно наричана клюкарка. You say hello, how are you? Здравей, как си? We are going to dig here to build something. Нали, тук ще купаем, за да построим нещо. You go to the pope. Отиваш при попа. You go to the biggest magazine. Отиваш при най-големия магазин. Or the local kmet. Или кмета. You know, and you give them importance. И им даваш тази значимост. So that they know somehow that you're there. Така че те някак си да знаят, че ти си там. And that you're a good person. И че ти си добър човек. And then you start digging. И тогава започваш да копаеш. And then the old lady comes and she says, and then the other said, no, they are good, nice people. Do you understand what I mean? Да, и дори се сещам, мога да дам пример, понеже ние в миналото предаване с теб говорихме, че сега започваме един бизнес, който е с велосипеди под наем. Да, exactly. И аз, когато се видя с някой, не съм му казвал и му казвам, за да знае, че в Неофитрилски там ще има велосипеди, разработваме сега веломаршрути и много други неща. И тук има много хора, които си казват, а как ще си кажа бизнес идеята на някой, той може да ми открадне. А в действителност, благодарение на това, че съм казал на много хора, аз създавам тази връзка, която ти каза, и отделно, когато имаме тази връзка, те се сещат и ми пращат информация, която може да ми е полезна. Свързват ме с велогидове, пращат ми информация за места, където може да се направят такива маршрути, и това ми е много полезно. Така че прилагам това, което... I'm sure, but you are a natural PR guy. Сигурен съм, но ти си естествен. Ами доста хейтери имам така. Те мисля, че завиждат. Okay, so you start this line. Basically, you fill the vacuum. Започнаш си тази линия. Всъщност това, което правиш, е да запълваш вакуум. So the first thing, първото нещо, in handling black propaganda, справянето с черната пропаганда, is to continuously fill the vacuum before the others do. Е непрекъснато да запълваш този вакуум преди другите да го направят. And the easiest way to fill a vacuum is to give importance to people. И най-лесният начин да го запълниш този вакуум е да придадеш важността на хората. Имаме въпрос от Светослав Петков. Mm-hmm. Какво има предвид от това да даваме значимост на себе си и как се дава значимост на другите? Give importance to ourselves and how do you give importance for the others? Well, hello, how are you? Здравей, как си? You know, what do you do?
С какво се занимаваш? Ah, you work with the historic park. Oh, great. Работиш с исторически парк. I don't know so much about it. Can you tell me? Аз не знам много за исторически парк. Можеш ли да ми разкажеш повече? Or? Или? You say something to me. Ти ми казваш нещо. Instead of stopping you. И вместо аз да те спирам да говориш. I say, I understand you. Ще ти кажа, разбрах. And even if you say something I do not really agree with, и дори да кажеш нещо, с което аз не съм наистина съгласен, I can still give you the right. Аз все още мога да ти дам това право. And the space to talk. И това пространство да говориш. That's showing importance to people. Нали, това означава да даваш значимост на хората. Да. Надявам се, Светослав Петков да си е поговорил на въпроса. Сениха Хазим казва, здравейте, много сте готини, както и блузите ви. Това са ни специални бузи от фондация Въздигане. Ние се шегуваме, че са на Star Trek, но пък така добре ни седят и сме като братя, почти като близнаци, с малка разлика в годините. Все пак сме в предаването за младите. Thank you very much for the близнаци. I'm a little bit older, but it's fine. И Теменува Тихова казва, здравейте, темата е много интересна и практична. Радваме се, че темата е интересна и ще се радваме Марк да ни гостува за още много други предавания. Не знам дали съм естествен пиар талант, но наистина имам много хейтери и мисля, че ми завиждат на първо място заради красивата ми жена. Yeah. На второ място заради това, че по-малко постигам някои неща, които те все още не са успели. Yeah, I mean, you're a charming man, you have a beautiful wife, you have big success, of course you attract many haters. Ти си чаровен мъж, имаш красива жена, имаш много успех, разбира се, че ще привлечеш. So there is a next fundament. Има следваща основа. When you grow, когато растеш on this planet, на тази планет, there is the laws of Isaac Newton. Има съществуват законите на Ньютон. You will get attacked. Ще получиш атака. Now the wrong thing to do is to hide. Нали грешното нещо, което можеш да направиш, е да се скриеш. There is something else you do. Има нещо. Now let's look at the most beautiful example how not to do it. Дай да погледнем най-хубавия пример как да не го правиш. Except one person could do this. Само един човек всъщност е могъл да го направи това. This person was called Jesus Christ. Той се нарича Исус Христос. He was put on a cross. That's Jesus Christ. Кръст. He could allow to say. Той можел да си позволи да каже. Forgive them, Father. They don't know what they say. Позволи им, Отче, да не знаят какво казват. But all of us, но всички ние, when we are attacked, когато нас не такува, please, моля ви, don't play like Jesus Christ. Не играйте като Исус Христос. Don't say, okay, they are, forgive them. You understand? Да, и другата буза да ли казвате, да, да, прости. Also, don't do the following. Също не дейте да правите следния. Don't defend. Не се защитавайте. Don't say, it's not true. Не казвайте, това не е така. The best response to a black propaganda. Най-добрият отговор на черна пропаганда is to counterattack. Като контратакуват. But обаче, you have to know exactly why and how. Трябва да знаете точно защо и как. So while you do, докато fill the vacuum with good news and you know who you are and helping the people. Запълвате вакуума с добри новини, представяте себе си, нали, и всъщност помагате на хората. So this is stable. You continue to do this continuously. Нали, това е стабилно нещо. Това е нещо, което продължавате да го правите непрекъснато. You have to look at the following. Трябва да погледнем следното. And for that I'm going to show something. И за тази цел ще покажа някои неща. So imagine this is you working in historical park. Представи. Let's take this example. No, you with your bicycles, okay? Кажем, че това си ти и в този бизнес с колелата. Which is a fantastic idea. Което е всъщност фантастична идея. And here is a person. И тук е човек. Who comes to you? Който идва при теб. Between brackets as a friend. В кавички като приятел. I will not do this. Оф, аз ако бях на тебе, не би го направил. No, I will not do this, you know. Не, не, не би го направил. Now, you have to understand something. Трябва да разбереш нещо. This person, този човек, is not necessarily the source of the black propaganda. Не е задължително той източника на черната пропаганда. There, in many cases, в много случаи, is someone behind. Има някой зад него. Someone behind. Някой зад него. And then this person just copies what this person said. И в много случаи този човек просто копира, дупликира това, което другия казва. So attacking this person, така че ако го атакуваш него, will not work. Това няма да работи. You have to find this person. Трябва да откриеш този скрития. А той осъзнат ли е този с красивото лице, да кажем жената, която атакува? Is she self-aware?
This one or this no. one? No. No. Sometimes yes, sometimes no. Понякога да, понякога не. For instance. Например. You start with the electro, by the way, electronic bikes, for instance. Да кажем, че ти си започнал с тези електрически колела. And she goes on internet. И тя отива в интернет. Let's say it's a man, woman. Да кажем, мъж, жена. Woman goes on internet. Жената отива в интернет. And on internet there is a person. И в интернет има човек. Anonymous. Анонимен. Mostly. Предимно. Who is writing something against bicycles? Който пише нещо срещу колела. Okay? Yeah. And then she comes and you want to invest all your money and your time in these bicycles. И тя идва при теб и ти казва, но ти искаш да инвестираш цялото си пари, всичките си пари, цялото си време в тия колела. And she says, и тя ти казва, why do you do this? Но защо го правиш? There is no future in bicycles. Няма бъдеще в тия колела. So, if you say, yes, there is future in bicycles. Ако ти кажеш, да, има бъдеще в колелата. And you don't listen to me, or I don't know why. Не слушаш, нали, не знам какво друго можеш да кажеш. This becomes bigger. Това става по-голямо. So this is not the handling. Така че това не е справяне. The handling is справянето е first, на първо място. To continue with the good news.